Много е важно да се каже и да се знае, че от тази институция тук се очаква да не излъчва стереотипи и да не използва подходи на партийна централа, а да се знае и да се очаква, че президентската институция е създадена за единение, за раждане, развитие и отстояване на единителни политики в името на укрепване на държавността и на сигурността. И в тази връзка, през цялата 2015 година, аз като политик и като партньор и като вице-президент, като човек, който присъства в относително самостоятелна институция тук в президентството, съм си задавала въпроса какво ще ни попитате днес и какво ще ни попитат българските граждани най-вече. Няма какво друго да ни попитат, освен това как опазихме Конституцията, добри пазители ли сме на Конституцията и каква традиция създаваме. Няма как интелигенцията да не ни попита докъде стигна проекта за модел на социална държава и на правова държава, регламентиран в 61 текста от началото на българската ни конституция от юли 1991 година. Къде сме в проекта на социалната държава? Има ли социална сигурност? Има ли духовна сигурност? Има ли социална сплотеност в обществото ни? Това е задача и отговорност на президентската институция, така както на никоя друга и на нито една самостоятелна партийна централа, в която и да е държава по света. И във връзка с фундаменталния въпрос за модела на социалната държава, опирайки се на заветната, както обича да казва нашия президент, програма, национална програма за изпълнение 2020 за България, ще отгърна само края на слот анализа на същата тази програма, за да погледна с тревога, но и с отговорност, поредица от заплахи, които сме констатирали ние, което е констатирало държавата ни, които са констатирани властите ни, за да си дадем отговор за това какво направихме, за да утвърдим модела на социалната и на правовата държава. И да се запитаме колко процента и каква част от българското население днес е бедно. Питам какво е бъдещето на бедността. Има ли бедността бъдеще? Питам каква част от хората ни, нашите хора, са социално изключени. Питам не се ли комерциализира пагубно образованието и здравеопазването. Каква част от българския народ, от нацията ни са изключени от достъп до образование и от достъп до здравни услуги. Питам каква икономика ще развиваме в следващите години, ако дай Боже в света има мир, има единение и има дълбок разум в политиката на днешните политически елити, които според мен няма да допуснат да загине Европейския съюз, но със сигурност ще бъдат сменени. Политическите елити днес, не само в Европейския съюз, а и в глобален мащаб, не са способни да утвърждават и да развиват социален модел на държава и правова държава, за която толкова много се говори, защото върховенството на правото не е върховенство на закона. Това не е диктат на едни над други, в зависимост от това кой колко е богат и колко сметки в чужбина има, а върховенството на правото е утвърждаване на ценности. Всички кризи, за които говори държавния глава днес, в основата си имат криза на ценностите. Криза на ценностите. И затова всичките тези елити, които дълги години бяха ненадминати по популизъм, демагогия, политически цинизъм, за да създават социални отдушници, които са пропити с нетърпима корупция, просто трябва да си отидат. И да дойдат други, които да знаят какво значи социално управление, които да знаят какво значи моделът на социална държава и които да знаят какво значи да установиш този модел на социална държава на основата на ценности и да гарантираш, че голяма част от нацията ти има права,
които може да упражни, защото демокрацията и върховенството на правото, уважаеми колеги, уважаеми журналисти, е гаранция за благосъстояние на нацията и гаранция за лично благосъстояние. Не постигаме този модел 25 години преход. И питам политиците, приключи ли формално прехода, за кого приключи, кога ще приключи и кога ще можем да говорим за установен модел на социална държава, в която има вътрешна солидарност, има ценности, има национални каузи. Кога ще изработим национална доктрина за нацията?